Здравейте и добре дошли. Не е ли малко силно? Не е ли? На моята лекция днес, която... Сега се чува. По средата. Която... Малко по-късно ще се даде точно на средата. Къде каме се върна? Без образа. Преди да започнем, искам да направим нещо заедно, така че да успеем да влезем вътре в лекцията, както си му е реда. Искам да ви разделя условно на няколко групи, да кажем тук господина с чашката на втория ред, да дигне ръце. Благодаря. Сега всички, които сте от тази му страна, дигнете ръце нагоре. Право, супер, задържате ги така малко. Всички, които сте от другата му страна, до средата, ръцете напред ги подигнете. Ебате добри. И всички, които са от тази страна, нека да сложат ръцете зад главата. Добре, супер. Сега запомнихте, запомнете, държите ръцете още малко така. И запомнете как са ви били ръцете, после да не стават грешки. Може да ги свалите сега. Първата група, измислете си име от две думи. Име. Име от две думи. Добре, малко по-срамжливи, няма нищо. Аплодирайте ги. Добре, това са безимените програмисти. Втората група, измислете си име, да не ви го измислям аз. Партия Animals, чудесно. И третата група... Как беше? Кот-стукалки. Добре, кот-стукалки, партия Animals и анонимните, безимените програмисти. Сега, слушайте моите инструкции. Като кажа безимените, си дигайте ръцете нагоре и се изправяте, като кажа програмисти, сядате. Нека да го пробваме. Безимените програмисти. Безимените програмисти. Супер добре. Парти. И се изправяте. И Animals сядате. Парти Animals. И коцето, ръцете с глава, да, калки. Коцето, калки. Добре, сега да го пробваме. Безимените, коцето, програмисти, парти, Animals, калки. Безимените, парти, коцето, калки, Animals, програмисти. Безимените, коцето, програмисти, парти, безимените, Animals, калки, програмисти. Аплодисменти. Супер сте, невероятни сте. И сега да тръгнем с няколко въпросчета. Миналия път се питахме, някой боли го нещо, друго боли го нещо друго. Има ли хора, които ги боли кръст така периодично? Добре, да дигнат ръка. Добре, и като дигнете ръка, запомнете, че сте дигали ръка. Добре, някой да го боли врата периодично. Добре, още някакви хора. Някой да го болят коленете. Добре, някой да го боли целия гръб. Добре, супер. Главата да го боли някой периодично. Добре, раменете или китките. Супер. Сега всички, които дигнахте ръка, дигнете ръка. Така, момент. И сега запомнете, вие сте група А. Добре, свали сега ръцете. Сега, има ли някой, който периодично тренира силово, с тежести? Така ще става по-силен, по-кондиция. Добре. Сега запомнете,
Вие сте група Б. Тези, които дигаха ръка. Втори, сега нека да дигне ръка, който не е дигнал ръка. Добре. Сварете ги. Вие последните ли сте някоя група, забравете просто. Ще се дигне ръка. Не ги боли, не тренират. И сега... има ли някой, който да е и група А, и група Б? Добре. Има ли някой, който да е само група Б? Добре, супер. От тези, които тренират тежести, около 60% не ще ги боли. А иначе от всички в залата, около 90% дигнаха ръка. Така че, може да има някаква връзка между тези, които тренират тежести, тези, които и това, че имат по-малко болешки от останалите. И за общо взето, за това ще говоря днес. Днес е един хубав... един хубав ден от месец по-малко. Добре, явно съм грешка, това е моя грешка. Малко използвам за многото, не съм върнал внимание. Ще го оправим. Бърчика, за че нямаше го видиш. Не се притеснявайте. Цъкни, да, сега ще. Добре. Така е по-добре. Сега е по-добре. Вече ние сме на правилната конференция. На правилната презентация. Добре, супер. Ами, работа с по-добре. Кой съм аз, да се представя за тези, които също не познават или за тези, които си мисля, че ме познават. Казвам се Лазар Радков, може да ме намерите в Фейсбук, може да ме намерите и в София понякога, не винаги. Миналия път обещах, че блога ще направим редизайн, най-после го направихме редизайн, точно един ден преди Mobile Apple, вече изглежда по-добре. Там пускаме периодични статии, може да прочетете най-различни полезни неща, някои от които дори са забавни. Сега, с какво се занимавам? Нали, очевидно, водя някакви лекции. Това може да го видите от първия поглед. Като цяло, занимавам се едно от основните ми дейности, давам вкол на програмисти. Последната конференция. Мотивирам ученици с господин Чардар. По него ме си обикарваме страната и надъхваме ученици да се грижат. Всъщност той ги надъхва да правят дизайн и да се занимават с IT. Аз ги надъхвам да се грижат по-добре за себе си. С колегите също, освен че тренираме хора, се забавляваме. Даже те също се забавляват. И на тежести чат-пад обичам да се заигравам с разни картинки и да правя дизайн. Примерно, това беше на 2000-те на нашата страница, щехме да направим някакъв подарък, не знаех точно какъв, но все пак забрах се на мен. И направихме подарък. Не знам още какъв е. Преди занимавам повече станции, сега по-малко. И помагам хората, помагам да не ги боли, особено на хората, които работят доста на бюро, седнали, програмисти, дизайнери, QA, сисадмини и така нататък. И... ако сте били там, не знаете. Или може би... не помните. Припомнях хубавите моменти от живота, дори да ги помните. И... така. Сега... предишните ми лекции на предишните конференции, които водих, хората беше как да бъде интерфация в IT. Там разделяхме, там ползвахме един тъпомер и изчислявахме дали хората се грижат добре за себе си, всички ги изчупихме, но няма значение, те бяха в гаранция, успяхме да ги върнем. В миналата лекция първо ви разказах как ако седите прекалено обседнали, ако сте прекалено дебели и така нататък, шансът да умрете по-рано, отколкото нали ви е писано там, Господ. Тоест по-голям, според статистиките и изследванията. И след това ми дадаха как да живеете малко по-добре, дори като програмисти, с спорт, за
забавление, ели забавление и без алкохол, и това съществува. И сега ще започнете с Библията, това е ясно, всичко, което го има, то е измислено вече. Ние си мислим, че не би си сме да измислим някакви неща, но Библията ги пише по малко прозичен начин, там има и си плюс плюс и зачал и така. Да, сега започнем с Библията. Иначе, онзи ден си в хоби, си един приятел сега, схождаме дома малко детенце, такова на 4-5 годинки, вървим, не говорим сега, викаш хода на софтуерната конференция, и такова, и този детенце вика, тате, вика, ти бил ли си програмист? Та, вика, бил съм програмист, вика, бил съм QA, бил съм дизайнер, бил съм... И сега не съм бил. Но, вика, да, вика, крайна сметка, вика, обаче, вика, най-много бих си земният министър. Не знам толкова, започвам от Библията. Сега има различни форми на Библията, както знаете, има само 4 евангелия, които са официално признати. И може да доста, не толкова официални, разбира се. Ние не обичаме, няма да се ограничаваме само с официалните. Така че сега ще разгледаме Библията на физкултурианците. И там написано, що рече Арнолд и те беше. Това е на физкултурианската Библия. Арнолд, както знаете, той е казал доста умни неща, нали освен аз да ви сте гриви и прочие. Той поздравява също бащите или не точно за техния празник по сравнение от миналата седмица, специално обръщение към цялата нация. А на последната конференция, както ви казах, Дядо Мраз, това е след като е сходил мазините. На последната конференция правихме някои изследвания, които всъщност показваха, че дори да имаме повече мазини, ако сме достатъчно издържливи, няма да умрем по-рано, ще живеем по-дълго дори от хората с по-малко мазини, че ако имаме силни хвати, цялото сме силни, ще живеем по-дълго и по-качествено и също ако имаме повече активно тегло, се предим на мускулите, също стави, с които те прости, кръв и така нататък. Така че ако сте по-издържливи, имате повече сила, ако имате повече активно тегло, т.е. не сте някакви слаботелесни немощни, шансът да живеете по-дълго и по-качествено е по-голям. Това беше от миналата конференция. Сега, днешната конференция е защо всъщност е добра идея програмистите да тренират с тенисти. И изобщо да са малко по-силни, да не са супер немощни, да могат да се движат малко по-така, по-без проблема в пространството. Така, какво ще речи тежести? Тежести всъщност означава всяко едно съпротивление, което ни пречи да направим нещо, дали да се поместим по някакъв начин. Това съпротивление сме ние самите и собствените килограми, но и това ще го споменем по-късно. Тежести общо взето имаме преди всичко, нали, през штанги, през дъмбели, подобки, пластици и разбира се, както казах, нашето собствено тегло. Някои разполагат, разбира се, с по-голяма тежест и можем, съответно, можем само да им завиждам. Така, тренировките с тежести са практически установено най-добрият метод, най-ефективният метод за това да изграждаме сила и мускули, т.е. активно тегло, които всъщност след някъде 35-та си година започваме да губим почти линейно, почваме да губим активно тегло, което се отразява и на имунна система, и на всъщност т.е. свързваме с хормоналната секреция, отразява се на нашето самочувствие, на енергичността ни и така нататък. Но губим активно тегло много по-бавно, отколкото губим качеството на активно тегло, т.е. губим неговата сила много по-бързо, отколкото да губим мускули. Това се отразява негативно на множество аспекти от нашето здраве и нашия живот. Защо да тренираме? Така, защо да тренираме с тежести? Първата и най-основна очевидна причина е, че тренировките с съпротивление са един от най-ефикасните методи за изграждане на по-силен
и по-стабилен пояс. Пояс е всичко това, което е централната част на нашето тяло. Коремна мускулатура, повърхностна, дълбока, странична, мускулите от задна кръста, към пояс влизат. Тези специални мускули, на които седим по цял ден и които с времето, понеже седим по цял ден, спираме да активираме, получават по тяло на амнезия, т.е. разпад. Ами не разпад, но като начало спира да се активират, защото не ги ползваме, нещо, което не ползваш. Как ще не ползваш задника, бе, човек? Цял ден на него стоиш, после го раздвижваш до лавката, до пицарията. Добре, господин Нахер, все пак, нали да знаете, днес е празник, така че нека използваме парада, нека използваме думата на Телос. Това, че имаме задник, не означава, че може да го ползваме. Ако нервните сигнали не отиват до мускула, мускула не се активира, тялото компенсира с други мускули, които се натягат повече и с времето почва да боли, като примерно с мускулите на кръста. Много често болката в кръста се свързва с недостатъчно силни, а доста често недостатъчно издържливи или силово издържливи мускули на пояса. Долу под някои от слайдовете съм сложил интересни изследвания, които може да прегледате след това, като гледате, като гледате видеозаписа. Тук има едно на Уендин Чан, който общо взето разглежда различни методи за тренировка и засилване на поясната мускулатура и как това се отразява на хората, които имат случай на болка в областта. Общо взето при повечето, при немалка част от хората, се отразява положително. Има доста хора, които всъщност страдат от болки във врата. Интересното е, че при жените страдат от болки във врата и от главоболие доста по-често от мъжете. Примерно в първото изследване може да прочетете, че лекторните мускулите, които са отпред на врата, са при жените са средно 30% по-слаби от тези при мъжете, екстензорите са 10% по-слаби. Във второто изследване, което съм цитирал, може да прочетете, че всъщност жените страдат първенствено два пъти по-често от главоболи при мъжете. И това, разбира се, не винаги е свързано с нежеланието да правят секс с партньора си. Много често главоболието следва от прекалено натегнати или прекалено слаби врадни мускули. И съм имал не един-два случая, при които при хора, които като заздравим активираме мускулите на врата, всъщност болките във врата намаляват или напълно изчезват. Много интересно е и това открито още 50-те години на миналия век от украински учени. Дал съм като източник книгата Сила прави дълголетие на професор Павел Добрев. Тя беше трудно невероятна. Препоръчваме на всички. Там става въпрос за експерименти. Професорът тренира силово около 55 до 95 годишна възраст. И резултатите са просто mind-blowing, както се казва. Ако успеете да откриете, тя не е представена отдавна, но ако успеете да откриете, силно препоръчвам да я прочетете. До украинските учени са установили, че сърцето не е единствения орган, който изпомпва кръв. В интерес на истината, мускулите, които са добре тренирани, те поддържат много по-висок тонус. Атонизираните мускули имат едни такива трептения, микротрептения, които спомагат да бъде изпомпвана кръвта през кръвносните съдове, които минават през тях и около тях. И така подпомагат работа на сърцето. Т.е. като имаме по-силни, по-добре тренирани мускули, те подпомагат работа на сърцето и кръвносната система работи много по-добре. Нещо, което доста хора също не знаете, че като имаме повече мускули, ни е по-лесно да и по-добре работещи мускули, ни е по-лесно да горим мазнини, да сваляме мазнини. И по-лесно ни е да останем във форма. Защо това е така? Защото мускулната тъкан в сравнение с масната тъкан, в покой изразходва много повече енергия. Тоест ние може да тренираме 2, 3, 5, 6 часа седмично, но останалите 162 часа ние не тренираме.
И ако двама души са с еднакви килограми, но един има повече мускули, по-малко мазнини, други обратното, повече мазнини от първи, по-малко мускули, първи от двамата ще изразходва много повече енергия в покой и ще му бъде много по-лесно да се поддържа във форма. Също така повече мускули означава по-добра инсулинова чувствителност. Инсулинова чувствителност означава, че когато хранителните вещества и най-вече захарта са в кръвта, при по-добра инсулинова чувствителност те ще отидат в мускулната клетка и ще се превърнат в глюкоген. При по-ниска инсулинова чувствителност те ще отидат в мазната клетка и ще се превърнат в мазнини. И разбира се, по-добре работещите мускули може да ги натваряме повече и да извършваме много повече работа по време на тренировка. Предимството на това да имаме повече активно тегло, като тук разбира се по никакъв начин не визирам разни огромни бодибилдери и супер нацепени хора, като казвам, че активно тегло е повече мускули, имам предвид повече от средностатистическия човек, който не се движи особено или не тренира силово, не особено се тренира в много добра кондиция. Да. Като имаме повече мускули, не е много по-лесно да сваляме мазнини, много по-лесно е да се поддържаме форма. И разбира се, ние можем да ядем да си позволим да е повече сладки и да стане неща, където станем 1000 кг. Има ли фенове на прача? Добре, има няколко фена. В идната подвижни образи, която също е много и забавна и поучителна. Главният герой с Кринч Пикто, той е най-мразивият човек на света. Някой че е еднолита. Добре. Той е най-мразивият човек на света. Как според вас се срещи един супер мразивият? Той не си най-мразивият. Най-не. Как си е един мразивият човек? Крадок. Добре. Но не е дебел всъщност. Той е най-нацепеният персонаж на прача. Няма по-нацепен от него. Мисъл най-здравия, най-мускулистия, с най-низките мазнини. Защо? Защото човек го смели очи. Не, той е измислен преди на цепене. Преди лекарство. Да, между другото, да, и стероидите още не са и флимотерол и така нататък не са измислени проблемата на гадове. Съществува паралелния свят на прачи. Виктор установил, че на хората, които са в много лоша форма и тежат много килограми, им коства много усилия и време и мъки да се предвижат от едно място в друго място, да свършат някаква работа, защото това колкото и да не иска, колкото и да ни мързи, все пак не ни налага да налагали се да отидем до туалетната. Е, сега представете си, че е трудно да отиде до туалетната. Няма да е просто. Нощното гране върши работа до време, но след това и то се напълва. И трябва да го изхвърлим. Ако изхвърлим прекалено често, примерно лежи до прозорци, ако изхвърлим прекалено често през терасата, по някое време някакви хора ще нахуят през вратата, или няма да се получат от тези неща. Човекът установил, че ако инвестира 3-4 дни седмично, около часа и половина, всъщност това са около 6 часа седмично, да се поддържа в много добра форма, той може да мързелува колкото иска през останалото време и му коства и като трябва да върши някакви неща, да отиде до място за труд, да се предвижи и да свърши някаква дори минимална работа, която да го мързи, му коства много по-малко енергия. И в интерес на истината имахме още по-малко, като бях студент едно време, като мъничър. В университета в Хано правихме много интересен експеримент в лабораторията по ергономия, която в Германия супер много развита, Германия, България също не е развита. Да направихме експерименти, държахме примерно по някакъв начин с свит на 90 градуса лакет, някаква тежест 1 кг, 2 кг, 3 кг за една минута. И след това съпоставихме резултатите, бяхме аз тогава тренирах доста или джудо, някакви други неща се състезава, бях доста добра форма. Момиче беше волейболистка, тя беше към 70 кг горе-долу форма и момиче на 40 кг, която беше тя беше много добра на дълги бягания, имаше добре класиране на маратони. Тя съответно им беше много издържлива аеробно, но откъм сила беше по-слабичка. И установихме, че мускулите на второто момиче, на волейболистката, се активират три пъти по-слабо, за да преодолеят, за
си, течат му всякакви сълзи, суполи и така. Вие, примерно, го хващате с два пръста и върши, ако сте по-силни по добра кондиция, го правите с много малко сили. Тук ще да се кажа, всъщност има много изследвания, които показват с стреса е писано много и медитацията помага, и аеробиката помага, и дългите дягани помагат, силовите тренировки също помагат. Но много интересно, че повечето мускулна маса и повечето килограм активно тегло, пак казвам, не става въпрос за някакви 130 кг, че това ще става въпрос за хора с съвсем нормално телосложение, просто по-атлетични, средностатистическия човек. Всъщност повечето мускули ни помагат да се правим много по-добре с стреса. Имам ситуация, когато съм снижал по принцип до правило на 95 кг. И след това влизам в някакъв период, няколко месеца, по-малко съм, по-малко храна, много стрес, такова ми са малата. Общо взето и аз се псувам, нямам време толкова да ям зелени, свалям някакви килограми. Примерно съм свалял от такива периода съм имал и от 95 съм свалял на 91, и от 99 съм свалял на 95. Мога да ви кажа разликата в двата случая от земята до небето. Т.е. като влезеш в период на стрес с повече активно тегло, след това колкото и да те на стрес, по едно по-трудно да те бутне, ти пак сваляш някакви килограми от разпиване, от недояждане. И от всичките хормони на стреса, които се отделят в тялото ти, но като влезеш един вид, мускулната тъкан е, тя е тъканта на живота, защото мускулната тъкан се изгражда много трудно. Много трудно израз. Нужни са специфични тренировки, нужни са почивка, нужни са умно и достатъчно хранене, разбира се, без сумване, защото има доста. При някои хора просто не работи, при други хора работи, има към тези 4 цифри на килограм. Да имаш повече активно тегло, означава, че да изградиш това активно тегло и без взимане на цепи. Означава, че ти си грижил добре на себе си, хранил си се добре, хранил си се редовно, тренирал си редовно, не си се пречупал, хем си тренирал достатъчно здраво, хем не си се пребил от тренировки, почивал си достатъчно. Не съм добре, не съм по-добре. И така. Сега повече мускули, повече мускули секс. Всъщност. Значи не означава, че повече мускули да водят повече секс. Всъщност. Повече секс води до мускули. Обратно, тогава трябваше да пише секс там на повече мускули. Всъщност. Това програмистко равенството. Ляво стисно. Боле малки. Това, което ни привлича... Първ програмист, добър секс. Това, което привлича другия пол, и съответно в контекста на днешния празник, всичко пол. Това, което привлича другите хора към нас, е нито мускулите, нито ралето, нито дупата, нито краката, нито нищо е излучването. И всъщност, нашето излучване зависи в голяма степен. Без добро здраве, тези сме добра кондиция, повече самочувствие, повече изключване, повече увереност с всички тези неща, но в голяма степен се подпомагат от тренировките като цяло и от тренировките с тежести в частност. Сега, колко силен трябва да бъда, колко здрав трябва да бъда. Значи, абсолютно минимум е да можете да крепите хубаво с хубава техника, със собственото тегло, това повечето хора не могат. Наистина няма достатъчно гъвкавост, няма достатъчно стабилност. След лекцията, че настърни, ще тестваме някои неща, които иска. Ще трябва да може да се качите от третия етаж, ще се вдъхвате и да държите плак. Кой плак ще разберете след малко. Здравословен минимум означава минималното, което трябва да можете, за да поддържате някакво относително здраве, здравословен максимум означава това, което трябва да можете, за да се в топ форма, за да имате топ енергия, да разтепвате и да излучвате като такъв пристанищен паведен освети на 20 км. Сега, силови стандарти. Това са силови стандарти, които бих могъл да дам на един човек, който е само обикновен човек, иска да не раздраве, да се чувства по-добре, нищо да не го боли да разтепва, разбира се. Лицевите опори, смятам, че един мъж трябва да може здраво да ще прави минимално, абсолютно. Има мъжи, които
Има мъже, които, доста мъже, които могат да правят кулинарни спектакли, наистина, наистина работи с много хора, нещата отиват много на зле. Трябва да могат поне 20 за да расте, от там нататък вече колко искат, могат да се правят на по-професионална фета и така. Жената трябва да може да прави поне една цела опора, те е добра форма, вече 5-10 са по-скоро задължителни. За набиранията, много мъже не могат да правят набиране, което означава, че нямат достатъчно сила или имат предметно програми, или имат предметно програми, нямат достатъчно сила. Иначе трябва да могат поне 5-10. При жените скрипец означава вертикален скрипец. Обадето го дърпаме така един кабел. Поне ако жената тежи 50 кг, значи трябва да може да дърпне с хубава техника 5 кг. Те всичките числа са просто от моя опит, от наблюдение на стотици и хиляди хора, с които съм работил. И тези, кои са по-скоро здрави, кои са по-скоро във форма и какви характеристики споделят. Набиранията при клек, трябва да могат да клякат с, както ви казах, трябва да могат да клякат с хубава техника, да не влизат коленете, да не се дигат на пръсти, да не се изгърба, да не правят някакви такива неща. И оптимум означава да могат да клякат с щанга на гърба, да кажем, с собственото тегло поне няколко пъти, жените поне веднъж. Това означава, че са в така стабилна форма. Мога да се радва много повече на живота, когато са в добра кондиция. Тягата е това, което се навежда, взимаме една щанга от земята. Клиенто е това, което се навежда, взимаме един тъмбъл от земята. Поне 50 кг петица за мъжете и 50 или 30 кг петица за жените. Това е абсолютно минимум. Планк е лакът по опора, седим, без да ни увисва кръста, напрежението е само по време задника е стегнат. Минимум 10 секунди, но доста хора обиди изобщо не могат да застанат на планк. Боли ги кръста, няма достатъчно стабилност. Поне 90 секунди трябва да го направят с стабилен пояс. И без дискриминация означава, че за мъже и за жени са... препоръките са същите. Задник, сега, това не е задник, всъщност става въпрос за работата на таза. Става въпрос за това, че доста хора не могат. Не означава, че трябва да може да се навеждат с прав гръб, но доста хора не могат. Защото нямат добър контрол, нямат фокус, нямат необходимите. Да кажем, не си усещат мускулите, не знаят какво мускул, кога им се активира, кога им се отпуска. Трябва да могат да се наведат, без да се изгърбват и трябва да могат да се изправят. Нека да използват всички останали неща, като да тръпват във вас на цели, да се направят. Но, както може да се усетите, това не е всичко. Тренировките, те не са просто отиваш там и видиш някакви железа. Тренировките го учат на живота. Тренировките помага да се прави. Те не тренират не само тялото, те тренират с умъни. И всяка тренировка и подходът ми към тренировките е един намален модел. Един умален модел на живота, както подхождане там, така подхождане в разни ситуации в живота, в много ситуации в живота. И качествата, които изграждаме в тренировките, след това се прехвърли. Какво има предвид? Сега, ако живота ни е повалил полите в кълта, ако ви е повалил, динец се нализа в опора. Значи тягата ни учи да започваме твърдите неща и да ги завършваме. Особено когато се правят максимални опити, там не знаеш дали тежестта се отлепи от земята, не знаеш дали се отлепиш, успееш да я изкараш до края, когато едно повторение ти отнеме 10 секунди да стигнеш догоре и цели знаеш един такъв червен и навъвение и така. И след това, примерно, дали си хванеш някъде за непрепадеш, да се разбиш болът. Нали, не казвам, че трябва да правите такива неща, но всъщност това е едно от нещата, които след това да се прехвърля като отмени, като едно качество, една такава психическа твърдост, да издърпаш тях, да ти се спре някъде по средата на движението и подобно на човек получил гърч, все пак да скоро се справиш на морето. Когато живота ти повали до гръб... Напред си му съм казал. Не знам, опитай. И се опита да не затисне. Избутайте го като дигане от лек. И сещате се как понякога всички
ще обстоятелства живота се носени на раменете и сте натиснени надолу, искат да ни смачкат. Приклека, дори понякога път изгледате, но сме седнали на туалетна и имаме или не сме приемали следващо тежности и какви мъсли. Всъщност, като правим по тежки клекове, има един момент, в който ти пускаш надолу, пускаш до хоризонтал и не знаеш дали можеш да се изправиш. Има такива ситуации в живота. Просто натискате обстоятелствата или ти си напутал някъде или си направил такъв избор. И ако бутиш нагоре, нямаш. Буташ, да, всичко от себе си. Знаеш, че и ще го избутиш или щангата ще натисна. Разбира се, не е хубаво да затискаш щангата. Но пък и в живота правим грешки, понякога се размазваме. Поне в залото опитите да не се размазваме. И планкът, да, скоро имаше рекорд, първо го направиха 4 часа, 5 часа, 6 часа. Не, като цяло това е рекорд, няма чак такъв смисъл. И самата идея, като правиш плана за време и го правиш за по-продължително време, там ти е казано почти от началото. И да може да сте там 90 секунди няма смисъл, защото ти носи повече ползи, но може да се прави като упражнение, като метално упражнение, като упражнение за психиката. Колко път на ден? Планка ли? Да. Като можеш да го правиш хубав планк, 90 секунди няма смисъл да правиш повече планк. Ти знаеш, че го спирам, така ли? Това може да го обсъдим след лекция. Добре. Но планк, по принцип, ако може да поддържим да сме си хубава техника, ни учи, че колкото да е гадно, винаги може да още повече. И в живота има много ситуации, където просто трябва да гадваме. Просто имаме пръси си пръси и ето. И просто трябва да ги избутаме. Има такива ситуации. План е едно от упражненията, което ни учи, че може, винаги може повече. И ако все още не сте започнали да тренирате с тежести, и както казах, не е нужно да правите адските неща. Просто започнете и наблюдавайте как се отразява на тялото ви, как се отразява на психиката ви и на здравето си. На здравето ви. И ако не сте започнали, може да започнете сега. Там съм подготвил някакво от фирмални метални бомбона, но те не се виждат тук. Благодаря за вниманието. Базовото умение от активно тегло, от сила,
Тези неща с времето държат и дори да не тренира дълго време, запазва някакви качества. Съответно, след още 10 години, ако не пипнеш, не ще бъдеш много зле. След 2 години, може даже след една година, след половин година. Но с идеята е, че като сме били в много добра форма, тя не държи някакво време и с времето губи тази форма. Постепенно, нали, не е да спреме след това и след това месеца да не може да се набираме. Но хора, които не са тренирали дълго и здраво, 50 човек, разбира се, те нямат нито силата, нито издържаността, т.е. те нямат какво да намалява, тях всичко е изготово. Още едно въпрос, че с възрастта можеш да губиш мускули, сухожилия и така нататък. Тренировките забавят ли този процес по някакъв начин? Да, тренировките забавят процеса, както казах в книгата Сила, здраве и дълголетие, дори могат да го обърнат. Професор Добрев е... Аз съм имал удоволствие да тренирам с този човек и с хората, които са му участвали в експеримента. Мисля на хора между 55-95 годишни, имаше там 80 годишни дялото си, кляха с 140 кг. Е като козарите, не може да видиш много такива хора. И са едни такива енергични, радват се, смеят се, глупости, вицове, мръсни вицове, задължително, не те чисти вицове са за загрявката на тренировката. Първо тези хора, повишавам се силата, кръвните липиди им се нормализират, захарта им се нормализира. Общо след това биопоказателите, поне както описано в книгата, им се... Хората според биологичните показатели се подмладават си 30 години. И сега почивка, Лазар ще хвати от почивката. Да, само секунда. Сега ще ви чакам там в дясно. В мое дясно, ваше дясно. Който има желание, ще дойде да дойде да прави малко упражнение. Непременно. Почивката, между другото, е 15 минути, почваме.